Здравейте! Знаете ли какво е Щедрият вторник? Или Giving Tuesday? Това е една международна кампания, която има за цел да събира средства за различни каузи. Най-интересното е, че можете да си изберете кауза, в която вие вярвате и по този начин да промените обществото, в което живеете, живота. Въобще много е вълшебно това, което правят те. Тази година на 1 декември се пада Щедрият вторник. Можете да намерите своя кауза, ако все още не сте били дарители. Можете да намерите нещо за вас на платформата.bg или на dmsbg.com. Там има страшно много кампании, които набират средства. Лично аз тази година съм избрала две каузи, които да подкрепя, макар и с малко, но от сърце. Това са създаване на гора на WWF и, разбира се, бих искала да направя нещо за лекарите на първа линия. Това е моят избор. Открийте вашия, шернете стори, напишете хаштаг Щедрият вторник. Нека бъдем хора, нека бъдем заедно, нека се подкрепяме в тези трудни времена.